края на миналия месец ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България внесоха проект за промени в Семейния кодекс, които предвиждат улесняване на процедурата по осиновяване и да отпадне тайната на осиновяването. Според носителите, промените засягат косвено над 2 милиона българи. В историите на Мария Йотова разказваме за едно осиновяване от преди повече от 50 години и за дългия път до намиране на истината. Здравей, Мария! Здравей! Кой е героят ти? Райна Йотова се казва жената, която зрителите ни ще видят. Журналист. Дълги години водеше предаване за култура по Дарик Радио. Много артистична, емоционална жена. Тя разбира, че е осиновена на 53 години. И предприема едно късо в нейния случай търсене, но има хора, които издирват биологичните си родители по 15 години. Тя използва детективи, накрая успява сама, може би само защото професията е такава, че не приема отказ. Успява накрая, тя ще разкаже и за срещата с майка. А как приема промените, които предстоят? Какво мисли за тях? Щастлива е. Това, което каза и тя, е, че почти няма български род, в който да няма такова нещо, но хората не знаят. Това няма да промени нейната история. Тя вече е свършила тази работа по дългото търсене, но ще улесни ситуацията за всички деца, които търсят биологичните си родители и всички родители, които в някакъв момент са решили да потърсят детето си. Да видим. Когато тръгна тази моя история с търсене на корените, и мои приятелки и роднини казаха: Беренка, ти помниш ли ония филм Бъди благословена? И аз се сетих, че колкото пъти са го давали, моите родители, особено баща ми, винаги правеше нещо да привключи на друга програма или да затвори телевизор или така. Ти нямаш ли нещо да правиш там, да учиш? Няма ли да излизаш? Въобще не съм се усещала. В социалистическа България, точно в годините, когато моето поколение се е раждало, това е средата и край на 60-те, е имало тайни домове, скрити дори от човешкия поглед. Обикновено те са били в село край Стара Загора, в гора. Домове направени, за да родиш извън погледите на осъдителното общество. Жени, които имат деца от друг, а пък са в брак. Най-често ученички и студентки, които обществото и родителите им няма да приемат, че те са забременели толкова рано. Първите кадри на Бъди благословена е героинята върви с един куфар по едно шосе и един камион е задминава. Тя отива в един такъв дом. Възможно е в него да съм родена. Мама и татко не са имали много дълги години деца. Татко юрист, мама учител. Детството ми беше прекрасно. Като под похлупак. Пазеха ме от всичко. Много се страхуваха за мен. Дължа им всичко. Всичко им дължа. Ти как разбра, че си осиновен? На колко години беше? На 53-4. Разбрах в деня на първи локдаун. Малко преди това правя няколко стъпки назад, казвайки нещо, което знаят всички хора, които са осиновени. Усещаш го. Усещаш го. Винаги го усещах. Никога не посмях да ги попитам, за да не ги... да ги нараня. Тоест, ние щастливо живяхме в лъжа. Как разбра? Ами, живота ми някакси отиваше по дяволите. Отстрани погледнато една успяла жена, работеща в едно... тях да се пее едно малко радио. Прекрасна среда. Абе, много хора може си мечтаят за моят живот. Аз тръгнах да се разболявам на психическо и физическо ниво и след като бях
извървяла пътя на психиатър, психолог, психоаналитик. Опитах всички пътища, ама не така. Дай да опитам от това, от това, от това. Целенасочено търсех отговор. На кой въпрос? Защо не съм щастлива? Нямаше логично обяснение. Нито отвън навътре, нито... Няма обяснение. Имам всичко, за да бъда щастлива. А то било, защото не знам коя съм. Какво се случи в този първи ден на локдауна? Говорих с родовия терапевт Аида Марковска по телефона. Аз започнах много да хваля осиновителите ми, родовете им. И аз така ги хвали и разказвам. Тя вика, стоп! Осиновена си. Майка ти и баща ти вече са били покойни отдавна. Това време. Тоест не си могла да ги попиташ, да ти дадат информация, да... От тяхното поколение живи хора нямаше, освен сестрата на татко. Попита ли я? Да, много съм и благодарна. Всеки ден и благодаря. Разбира се, че знаела всичко. Отидох при нея. Малко след това тя почина. И аз си казах, хайде, Лелю, нямаме време. Моля те, кажи ми. И тя каза, ами, Лелче, знаеш и ви каква сладка беше. Някъде около 24 май майка ти, баща ти и война ти отидоха в този дом да те вземат, а ние с баба ти те чакахме вкъщи. Беше толкова сладка и смешна. Тя е запомнила, че съм с жълти шалварки на палячовци и единственото, което съм имала, е едно меченце без око. И тя каза, ученическа, някаква такава забежка любов. Майка ти и баща ти са учили в Троян. Тогава е бил техникум по керамика и стъкло. Той е на повече от 100 години. Днес това е едно от най-хубавите приложни училища в България. Какво се случи после? Кога започна търсенето? Ти си била... Веднага! Веднага! Как ги търсеше? По всякакви начини. Документи, роднини, документи навсякъде, където може да има. В България, в европейска България, България е единствената страна, за която правото да знаеш кой си, кои са биологичните ти родители, как си се родил и къде си се родил, не е право, човешко, дълбоко човешко право. В България това е престъпление. Тайната на синовията. Това е престъпление, Мария. Законът те санкционира. Ако сега ние отидем с теб в Ексграун или в архивите в София или в който да е друг град и поискаме номера на делото, и тя или ще се обърне и ще се направи, че не те е чула, или ще каже, вие какво, да не искате да остана без работа. Или ще каже, нали знаете, че това е забранено от закона. Как преодоля всичко това? Както ходи един журналист и... Пак, и пак, и утре, и други ден. Толкова упорита, за нищо не съм била в живота си. Миналата година през юни предприех самостоятелно, без никого, с една чанта пътуване. И тръгнах от Бургас към Троян. И си казах, да, това е верния път, нещо ще излезе. И се появиха хора по пътя ми, и место няколко дни останах дълго, и после търсенето продължи, разбрах кои са моите биологични родители. Открих майка ми, предприех пътуване към нея. Тя отрече. Не ме заболя. Не очаквах такава среща.
Между другото, повечето такива срещи не завършват с хепи енд, доказва историята на осиновените по целия свят. Много рядко има, като по филмите, о, мамо, прегръдка, чаках това 30 години. Отидох при нея, даже си представях как и целувам ръката и казвам, просто искам да ти благодаря, че си ме родила. Защото тя можеше да ме абортира. Момичетата по това време са ги карали да веднага да абортират. И то по доста идиотски начин, за да могат да продължат училище и да завършат и така. Не можах да го направя. Тя изгради... Тя сигурно много иначе... Може би е добра, сърдечна, но... Ами, може би е била и в шок. Изгради дистанция. Не се получи нашата среща. Не те успокоила тази среща? Не те успокоила това, че си ги намерила? Абе, по-добре ми е. Да знаеш истината винаги е хубаво. Това е най-хубавото нещо. Истината е винаги по-здравословна. Тайната е разболяваща, мълчанието е разболяващо. Тази тайна на осиновяването сега ще пада. Предстоят промени. Не мога... Щастлива съм. Дори хората, които сега ни гледат, и така, то, нали, ние го нямаме в нашето семейство, в нашия род. Това мен не ме засяга. Да, сигурно е много важно. Да, сигурно тия хора... Не. И всеки си мисли, че няма българска фамилия и род, в който да няма осиновени деца. Просто хората не знаят. Този закон е изключително важен, защото той реално, а не на приказки, показва една израснала в съвременно отношение европейска държава. Това на следващите хора, които предприемат твоето търсене, колко години ровене ще им спести и тързания? Може да им спести цял един живот. 5-7 години търсене. Моя позната търси. Тя не може да... Така са се стекли нещата, търси повече от 15 години. Разбирайки кои са родителите ти, какво разбра за себе си? Първо разбрах откъде са, че не мога да дишам без изкуство, откъде са ти артистични данни, защо рисувам, защо... Аз дори преди да разбера, започнах да правя керамик. Но ние никога не съм правила досега. И нещо много важно. Винаги съм подозирала, че в мен тече друга религия или друга принадлежност. От дете сънувах как пресичам арабски и турски пазари. Мечта ти е някъде в Турция? В Измир. Как искам да го видя, искам да го прегърна и да поседа с него и си представям, че той пуши и че сядаме на... Що си представям, че живее в къща и сядаме на стълбите и си мълчим и пушим. Казват, че дълго приличам на него. Защо я искаш тази среща? Ще зашия раните. Ще мога да продължа напред. Ще знам, че аз терка съм.